Става въпрос за казуса с късаната полицейска униформа. Историята беше такава, че момичето, което се оплака от полицейско насилие, в крайна сметка беше обвинено, че е разправо ръкава и пагона на униформата на полицай. В серия от репортажи ние доказахме, че всичко това е инсценировка, след което обвиняемата подаде жалба до съда по правата на човека в Страсбург. Вижте. Да си припомним какво точно се случи с Александра и нейния приятел Иван. Призори на 15 септември 2013 година. Минавайки тук двамата прегърнати, абсолютно леволо закачам чистачката на този въпросния пул. Този, който е зад нас. Да, при това виждайки полицаите, от което в този момент се нахвърлят трима полицаи. В следващия момент, в който се обърнах напред, видях точно тези трима полицаи да нападат моят приятел. В следващия момент един от тях, полицаят, който беше с гръб пред мен, се обърна, хвана ме за дясната ръка и ми нанесе удари по лявата страна на лицето. След което бях вкарана в първо районно и обвиненията, които са повдигнати срещу мен, са за хулиганство и късане на униформа. Запис от видеокамера в полицейското управление, открит от господаря на ефира обаче, доказва тъкмо обратното. Полицаят се е със здрав ръкав след боя над момичето и чак 3 часа по-късно той дефилира пред камерата с якито компромат. Инспекторатът на МВР провери изнесените факти в предаването ни и официално потвърди, че полицаят е инсценирал скъсване на униформата си. Случаят бе предаден на прокуратурата. И какво мислите, скъпи приятели, че се случи в прокуратурата? Ами там полицай Стоянов раздиплил съвсем нова версия за многострадалния си ръкав. Как докато девойката му го разпарила, той, видите ли, успял ловко да се го закачи с безопасна игла. Затова пред видеокамерата нищо не личал. И ще повярваш ли, Зуек, че прокурорите Деян Славов и Калин Близнаков взели, че му се вързали и го невинили? Бихте ли казали как ви се скъса пагона в въпросната сутрин? Извинявам се, но не мога да коментирам, тъй като има важни факти и обстоятелства по делото и не мога да ги говоря преди него. Полицейската машина е задействана да прикрие случая. Момичето се нахвърля върху полицай, който се опитва да задържи извършителя на престъплението. И при това свое действие къса униформата му и части от нея. След разкритията на господари на ефира, началникът на първо РПУ Даниел Пашов и дясната му ръка Никола Панчев са наказани дисциплинарно от вътрешния министър. По-късно обаче двамата са повишени в ръководители на областната дирекция на МВР Варна. Прокуратурата заведе дело и обвини момичето в хулиганство и късане на пагон, за което се полага минимум една година затвор. А самият полицай е призован само като свидетел. Делото се влачи вече 4 години. Новото е, че жалбата на Александра до Европейския съд по правата на човека е разгледана мигновенно и е предложено на България да я обещети за претърпение по бой от полицаи. На заседанието си на 22 март служебното правителство на Огнян Герджиков реши да плати 5500 евро на Александра. Какво означава този акт на правителството? Прокуратурата и следствието не са образували никакво наказателно производство срещу поведението на полицаите. Това обаче в Страсбург не се е случило, тъй като Александра е пуснала жалба до Страсбург, където е приложила сериозни аргументи, доказателствени, и се вижда, че тя е жертва на такова полицейско насилие. Страсбург, които хора са много внимателни, когато става въпрос за правата на хора, защото там човека има значение, а тук не винаги е така. Те преценяват, че има полицейско насилие и предлагат на българското правителство да изплати сума, някаква степен компенсация. Това Страсбург е направил като предложение до българското правителство да се изплатат тези пари. Значи Страсбург признава полицейското насилие. Българското правителство също го признава, прокуратурата обаче не го признава. Как ви се струва това нещо? Този въпрос го задайте на прокурора. Мене ми се струва нередно. Надявам се да има щастлив край, защото трябва да има справедливост. Естествено, ние, господин на ефира, също настояваме справедливостта да възтържествува. Това е сега от нас, за господин на ефира, лайва се.
Добре, че има не само наши съдилища, има и европейски, за да се разбере истината. Лошото в случая е, че тези 5500 евро ще трябва да ги плати българският данъкоплатец за това, че един полицай си е позволил да инсценира нападение срещу себе си. И за да има истинска справедливост, трябва самият той да си плати глобата. Иначе подобни юнаци ще продължават да превишават правомощията си безнаказано. Така е. Ние естествено продължаваме да следим случая